Добър вечер! Сега ще ви изпълня една песен за приятелството. По-точно за тези, които си правят на приятели. Но преди това искам да кажа, че приятелството е най-важно на този свят. Без приятели просто си за никъде. Без приятел си просто една кръгла нула. Но също искам да кажа, че няма и истински приятели. Много рядко се намират истински приятели. В повечето случаи те гледат да те приебават. И това е цялата истина. Сега продължаваме напред към песента. Няма истински приятели на този свят, само на масата те имат за брат. Колко те уважават, само те си знаят, а иначе зад гърба ти гроба ти копаят. Правят се, че много те уважават, но когато им се отвори възможност, те приебават. Много рядко се намира човек, който ще държи истински за теб. Човек на този свят има много приятели, но повечето от тях се оказват предатели. В повечето случаи ще те забравят, дори и могат по пътя да те оставят. За тях правиш всичко добро, а те какво правят? Отвръщат ти със зло, не ги бъркат да тръгнат против теб, не ги бъркат, дори го правят с кеп. Правят се, че съжаляват, че ще те наранят, през умът не им минават. Въобще не ги бъркат какво ще направят, просто ето тъй ще те изоставят. За това трябва сам да продължиш и въобще на никого да не се довериш. Понякога се нуждаеш от прегръдка, да се караш приятел заради момиче глупава постъпка. Държа за теб и много те обичам. Не искам мой враг Печор те наричам. Но ако продължаваме така в същия дух, на 100 приятел ще свърши до тук.